Книгата «Играта на живота и как да я играем» от Флоренс Ковалшин ще ви разкаже за това, че животът не е борба, а игра. Чрез Стария и Новия Завет тези правила се разкриват много ясно. Каквото човек посее, това ще пожъне. Ако човек раздава омраза, ще получи омраза. Ако раздава любов, ще получи любов. Авторът разкрива разликата между визуализирането и проникновението, за това, че първото е душевен процес, който се ръководи от разсъдъка или съзнанието, а проникновението е духовен процес, ръководен от интуицията или от подсъзнанието. Авторът ви съветва, че трябва да превърнете мисленето си в изкуство. Големият мислител е художник, който се стреми да рисува само божествените образци върху платното на нашия ум. Най-простите правила са непоколебима вяра, несъпротива и любов. Една от най-важните стъпки, когато искаш нещо, е да искаш правилно, т.е. да молиш за това, което ти е отредено, защото непознатото не означава щастие. Книгата «Играта на живота и как да я играем» от Флоренс Ковалшин ще ви даде ценни съвети за живота и най-важният урок, че човек трябва да бъде духовно буден в непрекъснато очакване от знаците на съдбата.